ние готвиме предимно на газови котлони на газ. При другите съдове, които съм използвал аз до момента, винаги се получава една деформация, една гърбица в средата на самия съд. Докато до момента ние ползваме съдовете от серия Деличия, около 6 месеца, такава деформация все още няма, не е налична. И няма и да се случи.